Забравям и отивам в кухнята, където винаги е хубаво. Как? Винаги? Насе. Растигала? Много симпатично изглежда. Днеска италианска класика с малко така български привкус. Много добре. Нещо свежо, нещо лятно. Вече има хубави домати на пазара, така че ще ти направя една рецепта с домати. Общо ще направим брускета с едно хлебче, което ще бъде с маслини и сушени домати и моцарела вътре. А отгоре ще си го запечем с малко моцарела и ще сложим малко пресни домати и рукола. Или босиле, каквото пожелаете и обичате. Така, започваме първо с хлебчето. То става много лесно. Няма нужда да втасва, няма нужда и да се меси. Започваме с кисело мляко, към което добавяме сода. Разбъркваме си содата и киселото мляко, за да може да шупне и да активираме содата и да изгасиме същото време. Ето, виждаш, започва да се образуват леки балончета. Идеално. Така, след това си добавяме едно яйце. Чудесно. За спой. За спойка. Отново го разбъркваме. Добавяме след това маслини. Избрал съм да са нарязани. По-лесно е. И сушени домати също нарязани. Така, добавяме си малко риган за аромат. Малко моцарела настъргана. Може ли друго чедър, нещо друго? Може, може и пармезан, между другото много хубаво се получава. Добре. Така, махаме си телчето вече, нямаме нужда от него. Разбъркваме всичките съставки. И към тази смес ще си добавим брашно. Между другото, рецепта може да стане и с пълнозърнесто брашно, така че ако искате да ги направите малко по-здравословни, да, няма проблем. Така, изсипваме брашното и умесваме едно... Не ли кажа, че няма нужда от месене, ама не е... Само да смесиме съставките, няма да месим иначе. Добре. Няма да месим тук 10 минути и да останем без ръце. Да, разбрах. Така. Ето, виждаш, вече започва да се оформя едно тесто. Малко брашно още май ти трябва. Не, то е леко лепкаво. Затова имам зехтин, с който ще си намазна ръцете, за да не ми лепне. Не трябва да бъде много твърдо тестото, защото рискуваме питките да станат твърде тежки. Не трябва да се меси много, защото също може да не се изпекат хубаво и да станат също много тежки и гледави. Да. Ето, нашето тесто е готово. Виждаш, хубаво лепкаво тесто. Да, ще го прехвърля и на плота. Супер. Може да се види. Така. Изчиствам си ръцете и след това взимаме малко зехтин, намазняваме си ги. Това тесто ще го разделим на 5 питчици. Как ги правиш равно на си? На око. Почти равно, да. Не мериме конкретно нещо. Може да ги направите на по-малки питчици, може да бъде като хапки да си ги направите. Така че печат се по едно и също време иначе, няма никакво значение. Ето така, оформяме си ги на топчета и ги нареждаме в една тавичка, като леко ги сплескваме. Ето този начин. Така. Още една и тази. Малко на разстояние, ще чебухнат си. Да, между другото ще се нараснат леко. Да. И слагаме да ги печеме в загрята фурна на 200 градуса за около 15 до 20 минути, като ги наглеждаме. Когато отдолу вече дъното е хубаво покафеняло, значи са готови. Ако са по-малки размерчета, ще станат една идея по-бързо. Да. Слагаме ги вътре. Е, как да видят дъното дали е покафеняло, за да ги извадят? Ми вдигаш ги. Аха. Те стават твърди и се получават тези хлебчета. Имам вече едно изпечено, сега ще си ги довършим с останалите компоненти. Разразваме го на две. Ето може да видят зрителите вътре. Много симпатичничко, добре. Взимаме си едно тиганче, леко да загрее и върху него поръсваме с малко моцарела. Може да използвате кашкавал, може да използвате каквото пожелаете. Може и пармезан. Станат пармезанови хлебчета. Слагам отгоре едната половинка на хлебчето. То още не се стопило, започва да се разтопява. Да. Идеята е по този начин да може да залепне моцарелата за хлебчето и да може да се запече, за да хване един приятен загар. През това време ще си нарежеме доматчета. Ето така на уеджисчета. На какво? На уеджис. А, уеджис. Модерна дума, Гала, пак. Има картофки, уеджис, знаят го хора. Еми да. Хубаво е да използвате незалепващ тиган. Виждаш как лесно се парзаля, не залепва. Така, изчакваме малко да стане запечен. Не ни трябва много време, между другото.
ще ми даваше по-вкусничко. Хоп. Така, още малко. Да. Ето ще сложа тук даже да се запича и другото. Докато аз декорирам първото. Взимаме. Хоп. Отгоре декорираме с доматчетата, които сме си нарязали. Пожелание може да поръсти с малко сол. Но аз няма да слагам, тъй като има достатъчно вече солени компоненти. Да. Сложи малко прясна рукола, може да сложите пресен босилек, може и с малко песто, може всичко. Аз в принцип много обичам на такива хлебчета да имам някаква киселинност и да си сложа първо малко балсамов оцет. Много ми харесва. Даже, ето сега ще си пръсна малко. Ние сме много специални. И ето, брускетката е готова. Другата готова ли? Другата е готова също. Вадим и нея и ти сервирам. Да опиташ. Ами, аз с удоволствие ще опитам. Така. Трък. Тази е за тебе. Много ти благодаря. Много, много ти благодаря. Една готина закуска. Или да... предобедно. Каква закуска, какво предобедно? Добре, де. Като... стана време за новини. Да, така, стана време за новини. Точно така, от наш чао. Останете с колегите с обедната емисия новини. А с нас отново утре в 9:30.